5 причини да избереш бебешка количка Ivy. Първа причина – супер яките амортисьори. Благодарение на тях Ivy може да се справи с всякакви терени и препятствия. Втора причина – бързо сгъване на коша за новородено. Системата Easy Folding позволява да сгънете коша за новородено само с едно движение. Трета причина – лесно сгъване със седалката. По този начин можете да я транспортирате или съхранявате без да заема допълнително пространство. Четвърта причина – супер защита от различни атмосферни условия. В комплекта са включени комарник, дъждобран, както и тента, предпазваща от слънцето. Пета причина – магнитно покривало с прозорче. Практичното магнитно покривало позволява бърз достъп до бебчо по всяко време. За да научиш и останалите предимства на Ivy, посети сайта ни moebebe.com.